Здравейте, казвам се Ивелин Михайлов и съм изпълнителен директор на исторически парк. Това е един много сложен проект. Беше нужно, за да го построим, да влезем в технологията на старите майстори, които са строяли плътни стени, каменни, с мазилки, с рисунки. И това нещо ни донесе един следващ проблем. Как да осветим исторически парк. И тук успяхме да постигнем голяма победа, защото се запознахме с Самет и фирма Polaris, които наистина са страхотни специалисти. Самет дойде на място, видя нещата и ни предложи решения, които успяха да направят парка да е приказен вечерта. Ако през деня е исторически, то вечерта е приказен. Казвам се Самет и съм управител на фирма Polaris. Когато исторически парк се свърза с нас, нямахме и идея за какъв мащабен проект става въпрос. Искахме да пресъздадем осветлението от средновековието, тъй като тогава е нямало изкуствено осветление и хората се осветлявали с свещи. За подчертаване на дървото използвахме осветление в по-топлия нюанс. За осветлението на мраморните елементи прибегнахме до студения цвят, за да подсилим ефекта на самия мрамор. Много хора отбиват от магистралата само да спрат и да видят нещо, което наистина е вълшебно. Така че благодаря от цялото си сърце на Самет и на фирма Polaris за това, че ни помогнаха да подсилим ефекта на огромния труд, който сме вложили.